и репресирани, които биваха и подозирани, които беше използвано не само тяхния труд, но и тяхната вяра, тяхния ентусиазъм. Същите хора сега са в едно двоумение. Не оставяйте до тях да стигат заблудите, че ние ще им отнемем пенсиите, че ние ще ги арестуваме, че ние ще ги гоним, че ще им режем главите. Ние ли ще режем главите, които децата ни обичат и от малки веят знаменца и казват СДС? Не! Ние ще бъдем преди всичко човеци. Та ние искаме да премахнем смъртното наказание за престъпниците, да ще се занимаваме с тяхните средства. До там ли ще паднем? Не! Ние всички трябва да кажем на честните, на добрите комунисти, че те трябва да гласуват за СДС, че всеки глас подаден за СДС е изкупване на един грях, който е направила тяхната партия. Другари, аз знам, че вие ще гласувате. Това само не е достатъчно. Всички ваши близки, вие трябва да ги привлечете. Всеки, който се колебае, вие трябва да му докажете нашата правда. Нашето знаме, синьо знаме, не е случайно. Това е знамето, което греят очите на Левски, най-великият наш българин. И ние с Левски напред трябва да тръгнем към урните и към победата за чистата и свята република. Всички състави са с нас и ние трябва да победим, защото с нас са всички сили. И Българския земеделски народен съюз с Никола Петков и Гемето, и демократически анархистите, и монархистите, и всички българи, защото искаме да създадем. Защото той ще, което ви го каже, вие го знаете. Това, което виждаме, този митинг, така ви вълнува. За това, че в този дъжд дойдохте, за това, че показахте.
candidato за народен представител от... Окупирана от чужда армия. Беше в пълна международна изолация, имаше само едно прозорче. Сега искам да ви представя Христо Деянов. Искам да ви представя един човек, който ви... Скъпи съграждани, само преди една година неформалите от екогласност се събираха в един апартамент. Днеска не може да ни събере булевард Ленин, който в миналото се наричаше Николай Николаевич. Това е показателно. Затова ви призоваваме. Победа! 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 Победа сега! Победа сега! Победа и в бъдещето! Благодаря! Моето поколение така и не можа да научи онези мили стихчета за отивам бабичко, макар и славичко, това човек също не го знае. Дун, пан, дун.
Как ще ги стигнем американците? Ще ни задмине кога? Уважаеми дами и господа, направо се чудя как е възможно това? Да ми откраднат чистачките от моята скромна кола. Как да я карам нататък в тази къста мъгла? За задното стъкло, той няма го даже мълчани. Всичко е СДС. Как ще ги стигнем американците, че ги задминем колеги? На когото никой не е плащал нито хонорар, нито пътни, за да дойде тук при нас. Този човек... I am a world citizen and I have come to see the unfoldment of democracy. Those well off and who Could help those who are slipping, those that have loved and lost everything. Could help them the and driving some moment of breeze. Well, I ain't asking about a payday. It's not like it used to. Not gonna wanna keep up you, baby, till the good. And God knows it feels wrong to live all night long. Let's twist and shout. Oh, yeah, yeah, yeah. Hey, just for boy, bicicleta, una bicicleta, una bicicleta. Dopo Giuseppe Fisco, hey, just for boy, Fisco, Ivan, Oswald, Kilo. Браво! Прекрасни сте! Четвърти километър назад. Това значи Съюза на демократичните сили. Сме антихристи, не сме Позволявам си да ти благодаря. Частица от вас, от народа, от България. Тази вечер Andrzej Wajda Важнейшим дню Българии повоенной. Нощите са с вас тази вечер. Знамето
efekty tego działania i dlatego nie zmarnujcie tej szansy. Lech Wałęsa. Изтрили петното на тоталитаризма. Във вашите ръце, на които... Цяла солидарност. Od wszystkich wolnych Polaków. От всички за нас и за вас и това е сигурно. Chcemy być wolnymi obywatelami w wolnych krajach i w wolnej Europie. Искам митинги, виждал съм много демонстрации, но това е най-големият митинг, на който съм присъствал. Желая ви го, защото вашата победа е бъде по-весело и да разберете, че съм заедно с вас. Приемам вашия цвят. А бъдещето любов.